Дай пак елката, късно подигнал там. Ще се вижда, само че ще пръкнем към нас, не знаеш. Давай на само, той ще се види. Къде идва? Не знам какво се говоря. Газва. Върни ушите, повдигнал купет. Дай. Защото колелото го е настъпало, да. Някъде вътре. Добре. Той имам нещаче. Гладно е. Дай. Защо така има един момент, където може да се поеси? Защото това много го бърка. Има един момент, да, точно ето момент, дето има 20% като го смачкаш, защото трябва фактически да му дареш лекичко е така 20% газ, за да може да премине тази защита и като го смачкаш да тръгне изведнъж. Дай! Пък и тия криви гуми, човек, и те много преебават работа, защото са тръска. Много мъки, не събера тебе сега. Той ще ги събира повече. По-голямо. Жълки. Шълпънче. Трябва да вземем някакви бърси на камера, че. Чашко ще снима с тези жито. Пак си свърши. Строго вече. До край пускам да се и строят. Събрал си колко много летета.